5. Все категория 97 кг победа за нова сбара, нова слитва. Максимна кисела килосуина, нова сбара, нова слитва. Следващата категория 97 кг тепенце, Жерар Киприан, Горещак, Полша, Маркус, Радингер, Австрия. Next match, Maxi, 97 kilos qualification, Gerard Kornichak, Poland, Marcus Radinger, Austria. Next match, Mane, 72 kilos qualification, Dimitar Stevchev, Bulgaria, Khachaturian, Armenia. Следваща среща категория 67 кг Никола.